И какво става, хора? Аз съм Гого и днес ще снимаме отново на Clash of Clans. Да. Само на звука. В това видео мисля да ви покажа някои атаки. Мои. Виждате, вече съм го заградил. Wizard Tower и такива простоти. Лабораторията ми трети. Барберианите и арчерите са ми на втори брак. Тук ще се гледам за Wizard. Хора, ето, започваме от тази етап. Ето, този. И съм се опитал да му взема ресурси. Само. Нищо друго. И затова съм го взел на 41%. Вижте стрелците, просто вече колко бързо се справят да чупят, защото вече са на втори левел. И скоро ще ги пускаме на трети. Еп! Виждате на този колко му взех. Погледнете само колко злато. Погледнете. Вижте. 175 000. И до тук бяхме. Ние. Та хора, ето това е нашата атака. И аз левнах, защото му взех. И минус 15 купи за мен, но виждате каква сума злато му взех. Така. Да преминаваме към следващата атака, която е срещу ето тази. Така, ето видите. И този му съм обрал ресурси. Нищо друго. И ние хора бяхме до тук. Така. Да преминаваме към следващата атака, която е ето тази. И това мисля да е последната атака за този клип. И скоро може да очаквате нов. Тук всички стрелци ми измряха. Ето виждате. И всичко друго ще ми рипне. И мисля, че аз ще лефна. Да, ще лефна. Не беше ми рипне всичко.
Да, всичко ми е рибно. Добре, хора, ще ви покажа последна атака. Мисля, това е за този клип. И ето последната атака, хора. Виждате само стрелци и гоблини. Та хора, ето тук. Два арчера и уизърди. Та хора, ако искате да влезете в нашия клан, може да ми напишете в коментарите. Аз ще ви напиша също в кой клан да влезнете, после да леснете от него и ще ви добавя в моя клан. Та хора, мисля това е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, коментирайте, споделяте, дайте лайк и ще се видим в следващия клип. Чао!